утро! Тъй като вече от заглавието на видеото разбрахте, ще прекараме днес заедно. Между другото, кружката тук нещо не работи. Много ми се пие вода. Не знам защо така се събудих. Всъщност, може би, предполагам. Сложих на печката едно дърво към сутринта и просто станало вътре супер топло, задушно чак даже. Сега ще си донеса гримовете там и така. Видим какво да ще обличам. Отделих си една рокля, обаче вън е студено и нямам дебел чорапогашник. Всъщност имах, но просто не знам къде е. А и нямам много опции за дрехи, защото тези, които не знаят, аз се преместих наскоро на село и заради това преместване дрехите ми са хаос. Винаги започвам деня с една чаша вода на гладно, след това си оправям леглото. Сутринта песните много така ме зареждат с енергия, затова си пускам нещо за слушане. Осъзнавам, че одеялото всъщност е нацапано и затова я махам. Приготвям си кафе с мляко, защото аз не обичам тежките кафета. Време е за грижа за лицето. Първо си нанасям серум с хиалуронова киселина, след което си нанасям слънцезащитен крем. И започвам да се гримирам, тъй като ще отида към града. Първо започвам с веждите. Светлината е много гадна. От всякъде. Просто се местя, за да ви е все пак да виждате нещо. Готова съм с веждите и с лицето. От фондитера нанесох леко, не знам дали се забелязва. Той е и леко тъмен на мен, за това се вземам. Хора, този коректор е от Турция. От Gratis и от самата марка на Gratis. Biolis се нарича. Значи, ползвам го за да свърши. И го ползвам от 1 година. Даже 2. Казах си, ще си ползвам, хайде този да ми свърши, нали? По-бързичко. И да си ползвам моите, които имам. Не мога да говоря, хора. Просто не знам защо така става. По принцип, аз сутринта съм супер енергична винаги. Днеска просто нямаме малко енергия спрямо всеки ден. За мен това е така. Защото с нощи... Не знам дали ме чувате изобщо от песента. Но много ме мотивират песните сутринта. Песента ми действа страхотно. Така, когато не виждам какво правя точно на тъмнина, после се получава ужас. Само момент. Искам да видя грима, който ще се направя. За лицето няма го знае какво е грима. Само има руш на снимката момичето. Тарча! Вижда се контура. Контур, бронзант от L'Oreal. Отгоре ще го нанасям. Какво ви разправях всъщност? Ще използвам сега този руш от Beautiful. Беше в една от кутиите на Melbox. Какво ви разказах? С нощи не можах да спа. И поради тази причина днес мога да се събудя. Останалото ще нанесе на клепача.
Няма да си го нанасям. Просто. Хоп, сега отново трябва да се нанасям коректора. Колкото по-хубаво си нанасите коректора, т.е. един от това е основата. Разбира се, че има и основи за сенки, но искам да кажа, имам предвид като цяло основата на сенки, ако е гладко, става много по-красиво и се блендва много по-добре. Но кой да го направи, нали? Всъщност, все пак, добре, сега основата ми. Взема от този чизкейки цвята. Тази е най-любимата ми палитра, преди много го ползвах. Ако ми кажат една единствена палитра може да си вземеш, коя ще е то ще е тази. Аз почти постоянно на почивки, като отивам, си вземам тази. Оф, тази четка е много тъпа. Тъпа, наистина имам предвид тъпа, че не работи. Много е тънка, сплесната, не ми хареса. Сега вече мога да ползвам тази четка. Значи преди малко за брязковото взех ето този Dreams цвета и сега ще взема ето този оранжевия. Running Glade е оранжев. Наистина Running Glade съм в момента. Всъщност закъснявам, но не за някъде. Закъснявам в своя си план. Искам ето така да си нанасям лайнера. Сега ще си нанасям черен молив и след което, ако е окей, наистина ми харесва, минавам отгоре с очна линия. Ей така, много яко. Ако го сложа тук, дали ще се улее? Ако се улее, кафе за пари. Така казват, ди. Но ти се притеснявам, че няма да мога да направя също. Винаги тази страна не мога да заостря опашката на тази очна линия. Не знам защо. Ядоствам се в момента. Няма друго място за лягане на тази очна, нали? Точно на трипода ми трябва да легнеш. Мале вали дъжд. Оф, аз пък срокля щях да съм. Че пак мога. Ко ми пречи? Трябва да си взема чадър. Ох, да не забравя. Нощ не можах да спа. Днес за първи път ще карам колата сама за толкова дълго разстояние. Неделя бяхме в града, само карах аз. Карам, няма проблем, но ще съм сама. Може би за това се притеснявам. И вас ще вземам с мен. Надявам се да си мога да намеря трипода за телефона, за да може, нали, да снимам по време на пътя. Дали са еднакви? Да, бива. Толкова добре. Сега минавам с очната линия и сме готови с очите. Не ви лъжа, наистина ли? Яко. Ха! Хареса ми. Взявам сега черния молив. Хубаво на двете водни линии. О, в мале още ще се направя коса. Всичко ще стане, само не се притеснявай. Всъщност вънка е топло. Влязох за малко преди малко. Но се притесних. Които са гледали предния влог, аз се притеснявам. Когато си извивам меглите, сега ще нанасям основа Lash Serum and Primer. И е серум. Между другото, грима ми на лицето не ми хареса. Този бронзант не е пигментиран, обаче аз искам пигментация в момента. Такъв грим искам. В момента искам грима да е пигментиран. Взимам от този Sunkist на Essence. По едно време през лятото това направо го изяждах.
Много яко стана сега. Няма да нанасям тук и така нататък, защото фронтина ми е тъмен. Съвсем тъмен ще ми изглежда. Обаче студено стана. Затворих врата и прозорец е отворен под очите. Трябва хубаво да си такова. Запечатвам с бяла пудра. Искам да снимам видео, между другото, като сега казах бяла пудра. Как фронтира ни да е супер гладък. Lush Paradise Waterproof от L'Oreal ще използвам, който е супер. Страхотно е. Много ми хареса тази спирала. За ежедневна употреба не го ползвам по принцип. Аз по принцип си казах, че ще си я ползвам само в специални дни, защото е и waterproof, малко трудно се чисти даже с мицеларна вода. Исках да го видите на живо ефекта, но няма как. Трябва да пиша на моята приятелка. Знаете ли, че нямам подходящо яки за роклета? Че всичко е ето така. Чакай да видя това момиче дали се е събудило. Си види ли? Не мога да говоря сутринта хора. Що така стана? Не знам. Казах, и ще лезнах много късно. Много скъпо ще я кажа. Исках другото да си нанася. И този ми е любим, но... Правя сега едно комбо. Тази с змия от Belle London ще ползвам. Тази напоследък ми е любима от Aura. Вече няколко пъти съм ви го споменала това в стори. 259 Pearly Nude, а това е от Belle London, това е от Aura. 02 Argan липстик пише. 02 е номера. Наистина е с арганово масло и умокачало устните, което спя. И ще ползвам от Golden Rose. Моля. Спира да вали. Не, вали още. 504 номер. След колко минути ще тръгна, аз не знам. За първи път пробвам комбото. Всъщност исках нещо матово да си нанасям и да не ми излиза от устните, но ще си взема червата при мен. Ще си взема само това от Aura. И молива. Ето така ще ми е аутфита, хора. Чорбгашникът беше скъсан. Можеше да намеря друг, обаче излязох вън и е студеничко. Не искам сега да рискувам да се разболея. Аз си намеря чадър. Това е. Сега ще закусвам. Вече тръгвам. Една верига с крема с сирене изядох и половин кофичка кисело мляко. Обаче половин кофичка имам предвид, те са мънички с плодове. Аз ще сменя водата на търча. Има гранули и тръгвам. Шантата ми е супер тежка. Като пристигна отново ще погледна какво е. Оттам ще ме виждате, няма как, нямам приставка. Чантата ми е супер тежка, защото имам очила и в момента ще ги махна оттам, защото не са ми нужни, защото няма слънце. Но си ги бях сложила. Ето така, две флашки. Дано да работи тази, че там са ми яките песни. Ще звъна на приятел ми да му каже, че тръгвам. USB носа пък. Знаех си, че пък ще карам със същите песни. Ако купите флашка от AliExpress от преди много години, така е. Но поне снимките ми са запазили там. Вас ви включвам на батерия, защото този телефон няма. Много му спада батерията бързо. Фул. Тръгваме. Колана. Трябва да заради бензин.
на кръговото, за съжаление, вие направихте един кръг. 2 пъти обиколих докато паркирам. Сега пристигнах, паркирах колата, слизам, ще се видим с момичетата. Аз още не съм си вършила работата, но нищо, те ще ме чакат пред А1. Ето, отидох и на спиди, да знаете. Купих си едни пачове за пъпки, след това си отбих до една закусвалня, защото бях гладна. След това имахме една работа с приятели ми, оправихме го и след това се прибрах. В момента редактирам и не съм довършила влога. Последно, както казах, имахме работа, оправихме работата с приятели ми, след това той ме остави до моята кола и се прибрах на село. И общо взето това беше. Надявам се да ви е било интересно. Не забравяйте да се абонирате за моя канал и да натиснете камбанката, за да получите известия. Освен това, може да ме последвате и в TikTok и в Instagram. В TikTok качвам забавни видеа и рецепти, а в Instagram красота, грижа и така нататък.